Салон за красота Цвети Secret се здоби с нещо много интересно и вълнуващо, а именно новият сешоар на Advance, с който нямахме търпение веднага да започнем да работим. Той има цели 5 приставки за работа, с които можеш да направиш различни и интересни визии. Сешоарът има много красива и елегантна визия. Той е идеален за професионалисти, както и за домашна употреба. Лек, мощен и с прецизен контрол на температурата и силата на струята. Косата подготвихме с накрайника за сушене, като оставихме с около 25% влажност. Накрайниците се сменят изключително лесно, с помощта само на едно копче и съвсем леко завъртане. Приставката във форма на кръгла четка използвахме за създаване на обем в корените, а сами можете да видите колко бързо и лесно става това само с помощта на няколко движения. Този накрайник може да се използва и съвсем лесно за оформяне на небрежни кадрици. Приставката тип Машани беше може би най-интересна за използване. Тя е с вакуумен поток, което означава, че сама засмуква кичура, а единственото, което трябва да правиш е просто да държиш сешоара. Кадриците се получаваха много красиви и най-вече супер лесно и бързо, а крайният ефект, който се получава е тип небрежен сешоар, което прави този уред идеален и за работа вкъщи, тъй като всички знаем колко трудно е да си направим небрежен сешоар сами в домашни условия. Изключителното качество и възможности на сешоара го правят най-добрия избор на пазара, а цената му е без конкуренция спрямо други сходни уреди. Сешоарът може да изпробвате и да закупите в салон за красота Цвети Secret, също така и на сайта myadvance.shop.